Нещо във връзка с изказването на Станишев. То е съвсем естествено. Този човек, Сергей Станишев, под моето достоинство е да му оценявам умствените възможности, но този човек е израснал в семейството на член на Политбюро на ЦК на БКП. Той какво знае за това какво представлява държавна сигурност? Защо не попита? И естествено е той да каже, кой ще се интересува от някакви досиета? От досиетата на държавна сигурност. Държавна сигурност е много по-престъпна организация дори от КГБ. И това можем да го кажем ние, които цял живот сме били преследвани от комунистическата държавна сигурност. И не го правиме това на думи, не казваме, че сме преследвани само на думи. Аз имам документ и получавам надбавка над пенсията си за това, че съм бил преследван от комунистическата държавна сигурност по българските закони, които са сега. И тази надбавка на пенсията за преследването от комунистическата държавна сигурност ми е даде същото това правителство на Сергей Станишев, който казва кой се интересува от досиетата на държавна сигурност. Че как няма да се интересувам от досиетата на убийците на моя баща? Убийците на моя баща в първо районно управление на 23 март 1956 година. Първо районно управление на държавна сигурност беше в една сграда и работеше заедно с първо районно управление на МВР. И това е сегашното първо РПУ. Убийците на баща ми, техните деца сега работят в същото това. Уния се пенсионираха, те работят. Същите тия убийци от комунистическата държавна сигурност ми направиха досие, когато бях на 17 години. Не досие, а отчетно-наблюдателно дело, ОНД. И са ме следили от 17 години, чак след казармата това ОНД е прекъснато. После са ми правили други разработки. Събирали са сведения за мене, когато преди смъртта на баща ми са събирали сведения за мене тази комунистическа държавна сигурност, когато съм нямал навършени 15 години. И баща ми беше убит в първо РПУ, защото го извикаха от първо районно управление на комунистическата държавна сигурност да го накарат да стане, тъй като беше враг на народа, да го накарат да стане доносник на комунистическата държавна сигурност. И когато той отказа, те казаха, ще съдиме сина ти. И срещу мене имаше дело на 14 навършени години, имаше дело от тая комунистическа държавна сигурност за това, че съм с буци тимюр от балкона съм се опитал да убия офицер от МВР. А офицерът от МВР, който съм се опитал да убия, беше наш квартирант и беше палача на политическите затворници в Централния софийски затвор. Ето това представлява комунистическата държавна сигурност. И може да не се интересува Станишев от него, защото Станишев, освен това, че никой не е закачал, че е живял, че баща му получаваше като член на Политбюро $30 000 на месец. Цялото Политбюро получаваше по 30 хиляди, всички членове на Политбюро получаваха по $30 000 на месец. Тогава, когато долара беше
съвсем много скъпо и нещо. Той получаваше. Естествено, че ще каже кой си нормален човек. Защото той си счита себе си за нормален. От това нещо се интересуваме ние, които сме страдали от комунистическата държавна сигурност, които загубихме родителите си, бяха убити от комунистическата държавна. Ние се интересуваме на този глупак да го разбере.